Здравейте, YouTube, аз съм Зеленчук и днес ще играем Glimmer Genie. Базикам се, бе, как ще играем това? Ще играем Happy Wheels, но ясно. И така сме хорца, морца, диригунца. Ето ще играем това, което е оценено с 5 звезди. Ама какъв беше това моя герой? Фатая, бе! Оп. Само да ви кажа, че съм забрал как се играе тъпата игра. Тя не е тъпа, де. Че чуди се впащаше се. Анкъм. Това е Sword Troll. Виждате. Ау. Ясно. Айде, бе. Къде се пащаше? Дявам разгод днес. Мамка му! Мъга, бе. Restart down. Пак ще грабна 100 ножа, да. Аре, бе. Всички тя не мога. Не, този мап не ми харесва, бе. Бута уран, кой това, бе? Айде зареждай, бе. Малко на това е бъгнато. И здравейте, ония мап се каза бъгъв, зато и ще играем и това. Ако и той не е бъгъв, естествено. И това е. Съжалявам, хората, ама няма да играем Happy Wheels, защото не са бъгна цялата игра. Тъй, че ще играем някакви игрички така в VGames-а. Ето, VGames. Да наглася. Сунгари се. Ясно, ясно. Омага. Аре, бе! Тръгвай, бе! Сети са. Яко. И усещам, че това клип, че адската простащина. Не са безпокойни, няма да спорам. Просто няма да е сериозен клип. И тя набуя заднумах тук. Мале, тук дърчак прави. Гледайте ма къв съм. Дрифт! Малко пяска, ама. Тук си ще сме с обища, Здравейте, мичоци, тук играем някаква тъпанарщина в фейсбуцето. Тя съм ги играл. Готово.
Ако се чуете това чадо там горе и това е той. Чайте му да му видите скайпа. Да, това съм аз на снимката там. Чайте малко. Опа. Хао. Его чадо. Да, ето на второ място. Аз тази игра не играя. Просто вляза да видя кое. Знам как се играе, бе. Аз да не съм някакъв чалдар. Аз сега, бе. Хей, за какво така, бе? За кое? Раз. Той за ко започна, май го е. Ей! Тя с мама да е. Тя само в оборот искат да вземат парите пък. И пустите профила на чадо, да го правя. И сега се връщам да ползвам. И здравейте, тук сме в приятелите на чадо. Да. Чакай му видим в фейсбука. Нурджан, ето, това е лина му. Нурджан, да. Тук се е качва снимка на Густрайдър. Войни, бе. И да, знам, че това не ва кефи. Неща са привежда, бе. Нурджан. Това е Нурджан. Това е батко му. Това сигурно знам, че е батко му. Казва се Али Исмаил, да. Типично българско име. Защото той си е българен, по принцип, чалдар. Да, това е. Който ми видите тук тия с приятелите. И профила не е това. Ако искате му да добавите, аз си нямам страница, само да ви кажа. И това ми е профила така. Ей, това ми е профила, добавяйте ма, ако искате. Не ме дреми. И... Айди. Чао. Не, няма чао, бе, сега ще гримираме Мая. Да, то става е това да играем, айди чао.